Дами, дами и господа, жиите дават крила и са ангели и те са израснали самички, но като чуя думата натрапани самички, те са лесно уязвими за мъжете, които знаят какво искат. Приятелство е естествено или по-добра връзка? За мене то е пак същото, но аз съм израснал самичък, но защо като чуя нещо искам да споделя ли? Аз поне съм мъж, не се правя на... Но ще ме видите с Лада и с Москвич до 2 години. От 60-те, от 80-те години, оригинално, класическо, по правилен начин, нещо, което е от фамилията ми. Благодаря за вниманието, знам какво ще кажете, не дейте, ще обиждате много. Правя го това нещо не само от комическа гледна точка, но и за автомобил. Не случайно при изпреварване от 80 км съм стигал 155 в плаващ завой с прекъсната линия, което е правилно с модели, които са по 200-300 кони. Тяга. Защо го казвам? Не е пипан двигателя. Всичко добро. Просто зависи от шофьора и са майстори.